И здравейте, драги зрители! Аз съм Ната 37, тук с мен е мишката BG9. Днес ще снимам на GTA San Andreas. И гледайте, се наслаждавайте. И бъгне ми. Сори. Само че ме е такъв гаден компютър. И почваме. Това е GTA San Andreas, ако някой не знае. Може да се име на GTA 5, ако ми стане. Да знаете, не знам как ще ми се изтегли. Май няма да правим мисии, не се знае. И не знам, няма да правим мисии, ще правим нещо друго, уроци. Някакъв път, ако им се доиграем си тогава. Гледайте си това. Ние почти всяка седмица снимаме клип. Не снимаме. Да, трябва да намерим някакво момиче. Ако не знаете кода за полицията да не ви гони, пишете АЕ ЗАК МИ. Пише готово. Ако искате да менете, пишете пак АЕ ЗАК МИ. Само трябва някакво... Бягай, бягай, момичето е мое. Момичето е мое. Ячко, мац. Сега ще скача. Кайфе са. Сега гледайте какво ще направя. Гледайте и се създавайте. Как ще ида да един плаж и ще се фърли жената. Гледайте се. Много е бъде. О, най. О, най. Ой. Най. О, най. О, най. Тода. О, най. Гледайте. Чай. Сега как ще умре жената? Сега ще умре жената. Моята жена е жена. А може даже не се познаваме. Може и то да падне в реката. Да, не се знам. Не! Бягай! И сега ще видите. Това е най-забавната част. Гледайте. Гледайте! Това до края. Гледайте. Ето. Трябва ми пистолет. Ще ги дая. Ще мене ли, бе? Ой, удрих главата в това. Аре, мри, бе. Ако някой не знае как се кара бързо, натискате много Л. Много бързо Л. Бейби. Те ми викат бейби. Бейби. Сега... Ще се бушиш. Ще ми трябва пистолет. Къде има полицай? Аз знам. Къде има пистолет? Той има. Че сме ли, бе? Мой сейф. Блин. Дилаче. Ще ви колко пари дал. Точно 15 патрона иска. Сега ми трябва още патрони. Ще ми трябва... Моторче! Не! Никой не хванах. Ще хвана на полиция.
Става от колата полицията е така, само че е черна полиция. Гледайте те! Ой, чано. Ако искате да минаваме мисии, пишете в коментарите. Гледайте се как ще го блъсна. Не го блъснах. Ще хвана, Ще хвана, ще ма на главата, Пак ли, бе? Не. Как се измъкна това пана? Сега няма шанс вече. Ставай, не, няма да взимаш мотора. Казах, няма да взимаш. Много съм слаб на тази игра. Открадахме мотора. Мен ме заболя. Всяка къде 6 минути сме снимали. Не! Как падна, бе? Да спирам. 6 минути сме. Колко? Няма, ще ти кажа. Бибкам, дайте път. Има ранен човек. Ранен човек. Знам къде има калашник. Да, я знам. Да взема. Не там, бе. Тук е калашника. Не, къде е калашник? Аз знам. Значи покали. Към мен го няма. Има че го. Не е тука, бе. Къде е? Дай. Иде. Аз знам къде има 2 калашника. Още един. Не ми трябва още един. 60 патрона. Так. Къде бяха гранатите? Тук може да намерите калашник, да сега го казахме. Не. Как си облека? Не това. 7 минути. Ще го казвам минутите. Аз знам какво правя. Се не гледам много. Дигам се, не можах. Гледайте сега. Сиджи се напълно, но не може. Не можеш да стане. Ко? Намели? Намели, бе? Намели, бе? Тук може май да направим бомба в колата. Да, тук може да направим бомба. Бе. Не само, че трябва сме с кола. Ето кола. Гледай, сега ще сложим бомба и ще я гръмнем. Гледайте се. Само не му стреляйте, моля ви. Но аз нямам вина, че съм открил стрелите. Те ме искаха и не мога да лифна. Чакай. Паркирайте я и... Действайте, казвам, че сте... Добре, днес. Гледате ли? Гледайте. Ха-ха-ха! Как, бе? Ами има бомба в колата. Искате ли още? Това е безплатно, нали? Сега като дойде пожарната, аз още ще правя. Бомбички. Аре ли? С пари е. Да, знам. Бягам! Гледайте, гледайте. Колко минути? Колко минути е? 9. Още една. Може ли? Ай, полицай, точно ми трябва полицай.
8, 7, 6. Айде, 10 минути. Не, Моля 12 минути. Да спирам. Вай. Кой ма стреля, бе? Рън, бегай! Ай, бързо в магазин. Аз сега си купа да ям. Може ли, брат? Още 2 минути. И гледайте. Не съм си наел. Малко ще пием. Това е бък. What? Фун? Шут? Ей, тази си валя. You gonna stay cool now. Нетко водопроводчика. Някой. Има ли някой? Това ми е за този епизод. Абонирайте се. Харесайте клипа. Ако искате още такива, казвайте. Пишете в коментарите. Оставете по един коментар. Това ми е за този епизод. Абонирайте се. И чао!